Право да гласуват на балотажа в Русе имат над 134 000 избиратели. За втория тур са осигурени 152 800 бюлетини. В секциите с над 300 избиратели вотът се провежда както на хартия, така и чрез машини, като начина за гласуване зависи от желанието на избирателя. 217 са секциите в община Русе, като в 203 от тях има възможности за машинно гласуване. Има и 3 подвижни секции, както и 4 допълнителни в двете университетски болници, Центъра за психично здраве и ареста. Балотаж за избор на кмет на кметство се провежда и в 3 села в общината – Долно Обланово, Хотанца и Червена вода. Имаме в община Русе на 217 секции, 3 от тях са с подвижни урни. Те в момента гласуват, 4 са допълнителните секции и останалите са редовни секции. 203 са секциите, които се гласува и с машини. В 3 от селата има балотаж. Там се гласува и за кмет на кметство, във всички останали се гласува за кмет на община. Края на изборния ден е в 20 часа, като по изключение там, където има чакащи да гласуват, може да бъде удължен максимум с още 1 час.